загуба за, за Ботев, защото тук ще трябва да се върнем. Защото пропиляхме едно първо по време. Е, черните много хубави. Защото първо по време допуснахме два елементарни гола, за да ни бъдат обявени центриране. Така да дадем инициативата на колектив поле. Така второто по време се събудихме. Явно се подведохме по стила на Лок Пловдив. Само с зрителни топки и кюскане и нямаше никакво. Не е ли малко ненормално точно в такъв матч да бъде проспано едно по време, все пак е битка за Пловдив? А ти казвам, проспано, по-добро второ, карахме един гол, си допуснал два елементарни гола, две центрирания. Аз даже не виждам Лок Пловдив, нали си имали голово положение. Освен два удара извън очертанията на вратата. Така е футбол. Ти вкара два гола. Няма как. Вие претенции към съдята имате ли, защото Олин Старотин тук се замеси с доста други сцени с главния рефер, размениха си реплики. Казвам ли, че съдята го би обидил нещо заради това. Претенции няма. И претенции, като сме загубили. Поста на Ермин Шилек застрашен ли? Не. Може да продължаваме да работим, а се готвим за следващия матч. От това, което играха днеска, явно отбора на Лок Пловдив ме изненадва, защото те не играят футбол, играят някакъв антифутбол, някакви ръгби, само ръгби и джаз. Може би на това разчитат. Такъв стил, явно, ще сменят футбола на ръгби, за тях да играят. Мога да им кажа, че пак сме при тях в класирането. На какво дават да представяте през първата част? По-добро представяне, след като допуснат два елементарни гола за две минути, и даваш инициативата на Лок Пловдив без да имаш друго положение. Нормално. Този мач не трябваше да го губите. Какво? Този мач не трябваше да го губите. Аз знам, че не трябва. Станало. Какво да направим? Може да се върнем назад, гледаме напред, да работим. Има ли опасност Ботев да изпадне? Не. Няма такава опасност.